По-малко от 8 часа полет делят Европа и Америка. Но ако се съди по някои културологични особености, двете места спокойно можеха да бъдат и на различни планети. В Европа мерим в метри, оттатък океана в ярдове. Европейците ползват тигани, американците микроволнови печки. Тук университетите са предимно безплатни, там са баснословно скъпи. В щатите улиците носят номера вместо имена. Футболът се играе сърце, а месецът се пише преди датата. И не на последно място американците харесват Lexus, а европейците не. През миналата година над половината от всички продажби на луксозната японска марка се падат на Северна Америка срещу по-малко от 1/10 за Европа. Големият въпрос сега е дали новото поколение на RX, най-обичаният от американците модел, може да промени това. Lexus представи първия RX още през 1997 и продължава да спори с Mercedes дали това или M-класата е първият луксозен SUV в историята. И двете компании очевидно са забравили за Range Rover. От тогава RX смени три поколения и продаде над 2 милиона бройки най-вече отвъд океана. Но сега четвъртото поколение хвърля лаком поглед и към стария континент. Още първият контакт с 450 хашни показва, че това не е без основание. Новата кола е забележимо по-бърза, по-просторна, по-пестелива и по-луксозна от старата. За една бройка да кажем и по-красива, но всъщност новият оригами дизайн на Lexus е толкова красив, колкото AC/DC са мелодични. Някои черти на новата кола ни харесват, други като странната решетка ни изглеждат като родени в гараж покрай нините на Перник. Но едно е сигурно, в новия TRX няма и помен от безличието на стария. Технологичните промени не са чак толкова революционни. Хибридната версия все така разчита на два електромотора, по един за всяка ос и на 6-цилиндров бензинов мотор, работещ по цикъла на Аткинсън. Когато обединят сили, те могат да ви дадат 313 конски сили максимална мощност и под 8 секунди за изстрелване от 0 до 100. Но истинският смисъл на тази кола идва от моментите, когато моторите й работят по-отделно. При потегляне и ниски градски скорости, RX може да се движи само на електрическа тяга, което значи бързо, чисто и безшумно. Все неща, които ни допадат. Освен това, не се налага да мислите за кабели и зарядни станции, батерията се зарежда от самото ви шофиране, най-вече при спиране. С нейна помощ успяхме да смъкнем разхода в градския цикъл до 6/100, съвсем малко над обявения в брошурата. С ръка на сърцето ще признаем, че извън града RX не е толкова приятен за каране, колкото германските си конкуренти. Управлението е достатъчно директно и колата завива по-пъргаво, отколкото бихте очаквали от размерите й. Но ако настъпите по-здраво гъста, бензиновият мотор и вариаторната трансмисия стават шумни и всячески ви намекват, че не им е приятно. А разходът, вместо обещаните 5,5/100, почва да гони 10. Колкото и да е странно, тъкмо този недостатък ни допада най-много. Края на краищата, какво е по-разумно да очаквате от такъв двутонен дебелак? Смайваща динамика или смайващ комфорт? Lexus определено набляга на второто. Интериорът на RX и досега не беше лош. Но в новия модел е фантастичен с внимание към детайла, което граничи с маниакалното. Ето ви пример. Повечето коли разчитат само на гумените уплътнения, за да предотвратят шумното затръшване на вратите. По-луксозните марки добавят един специален стопер. В Lexus стоперите са три, просто за по-сигурно. Кожата по седалките и таблото е първокласна и прецизно съшита, самите седалки са удобни и се регулират по поне 73 различни начина. 12-инчовият дисплей на информационната система е четлив и с много добра резолюция. Не сме запленени обаче от странния контролер, наподобяващ компютърна мишка. Той е интересен на вид, но доста пипкав за ползване. Харесва ни обаче приятният контраст между свръхмодерните уреди и елегантният аналогов часовник. Забравихме да споменем и колко смайващо тихо е купето.
При нормално движение вътре спокойно щеше да се чува само часовникът, стига и той да не беше напълно безшумен. И стига да нямахте на разположение фантастична аудиосистема от самия Марк Левинсън с 15 говорителя. Мястото и отпред, и отзад е в изобилие. Багажникът побира малко над 450 литра под средното за класа, но пък задните седалки могат да се плъзнат напред и да освободят още място. Коз в полза на RX е и богатото серийно оборудване. Даже базовата версия, която тръгва от 120 000 лева, ще ви даде алуминиеви джанти, електрически седалки, автоматични LED светлини, затъмнени стъкла, рейки на покрива и адаптивен круиз контрол. Нашата тестова версия е в Sport Premium, добавя към това фантастичното аудио, кожен салон, камери за 360 градусов обзор и още цял куп играчки. Вярно, цената скача до доста солените 150 хилядарки, но за аналогично оборудване германските конкуренти ще ви поискат дори повече. Накратко новият RX е станал по-голям, по-практичен и по-комфортен и даже маничко по-интересен. Дали последното ще е достатъчно, за да заличи една от разликите между Европа и Америка? Само времето ще покаже.